Така хора, аз съм 73. Коста хора, аз съм 73. И днес ще поиграм малко на компа. Дето много ми лаги. Сори хора, но такъв ми е компа. Слабия. Много ми игра на Майнкрафт и затова мога да съм много по-слаб. Сори. После... аз бях просто така. Едно Минекрафт. Бъгнах май. Не. Окей. Не, то вече не е тъй. Да, то беше бъгнато, але. Да. Сори хора, че бъгва толкова много, ама... малко да поигра, малко да подсъкаме. Така хора, този клип ще е 5 минути. Няма повече. Гледайте, аз едно нещо не мога да се направя. Аз не мога да се ги пребера, хора. Чак там януари, февруари другата година ще има нещо по-яко. Така. Правя и един меч. Направих меч. Хора, това няма да е поредица, 100%. Аз не мога да направя поредица, защото компа ми няма да оцелее. Това след едва ми играя, хора. Баумага. Само сега да не се изключи, защото е иста. Ама сори хора, сори, че го правя този клип, ама мисля да игра на компа. И мисля, че нещо вече ще става, ама пак нищо не става от него, ама сори хора. Сега в коментари да няма за какво лаги толкова много, за какво. Ми хора, толкова комп е повече от 10 годишен. Той колко от мен. Ако аз можех да играя, ако имах някакъв хубав комп, сега да съм направил поне 100 клипа, ама... Сори. Така. Клипът е вече 3 минути. Така че след 2 минути... Сори хора, някой пише майче в YouTube или нов клип. Така хора, това е нещо и като влог. Стана ли бе? Окей, сега отивам да убия прасето. Сега хора, прасетата ще ги убия за 10 минути. Едно прасе хора, едно прасе. Мре, ти трябва да мреш. Ама г. Гледайте, аз не мога да стигна, бе, хора. Така хора, може да видите и игрите ми. Така, тестуват. Те се вижда. Хора, знам, че клипът ще е скучен. Компа ми е много слаб. Като получа нов комп, ще има клипове на нея. Дори с фрапс, а не с телефона. Така хора, да знаете, това е малко епизодче на играта.
Само те се разходя ви покажа. И да, хора, това ще бъде всичко от този клип. Не. Сега. Не, хора, сори, ама... Много ми е гадно, че не мога да правя клипове с този комп. Така че... Да, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да харесал. Това е... Клипът ще се казва Майнкрафт. Майнкрафт, малко да се поговорим. Така, това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се да харесал. Ако така, дайте лайкове и чао!